Точно преди година ви показахме мръсната тайна на недосегаемия картел на Христо Ковачки, който от години нарушава законите без наказание. Няма такъв холдинг, Орион. Няма, ама има. Хиляди документи, подпечатани с детски печати, хиляди доказателства черно на бяло и разказът на един от бившите мениджъри на Ковачки показаха как се укриват стотици милиони, които всеки българин плаща. И какво направиха институциите? Проверки? Арести? Отговори? Не. Само мълчание. А въпросите към прокуратурата, НАП, КЕВР, ДАНС и редица други остават. Сега имаме нова власт и решихме да напомним за Чичко Тревичко. Да зададем същите въпроси. Започваме кампания "Питай за Ковачки". Колкото повече хора питат, толкова по-трудно ще се правят, че не ни чуват. Лесно е. Вижте как в описанието.